Здравейте и през тази година, уважаеми зрители! Вашия приятел Ути Бъчваров оцеля. Но първо ще ви кажа честита нова година. Ще ви кажа, че и през тази година запретвам ръкави и заедно с вас ще готвя всеки ден. Но вие какво си мислите? Че през празниците аз съм спрял. Един ме юрка на там, друг ме юрка на там. Един ме кара да готвя, третия ме кара да пия, четвъртия ме черпи с мезета. Но вие сами разбирате, че в името на вкусотиите аз Ути Бъчваров съм готов на всичко. Например, да взема една каничка с руйно вино, която оцеля през празниците. А така, да налея една пълна чаша, да налея още една пълна чаша, защото в нашото студио днес няма да съм сам. Тук на гости ще ми е царя на кюфтетата, майсторът на всички български вкусоти, самият Гоце Киримов. Гоце, здрасти! Ай, честита нова година! Видите ли, че скарата пуши и това означава, че Гоце е тук. Страшни кюфтета. Искам ти кажа, че 50 човека са ме питали, ама наистина ни така стават, ама наистина ни така да ги правя. Много ти благодаря. Срещат ме по разни промоции и викат: Ути, много добре стана онази работа. Сега ще станат още по-добре. Сега ще станат още по-добре. Скаричката пуши. Въпросът е: какво има в нашия цех? Защо изглежда студиото ми по този начин? Като завод, като фабрика. Значи, имаме месомелачка. Машинка за мелене на месо. Да. Продукти, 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 продукти. Какво е това? Черешовото топче. Черешовото топче на майстор Гоце. На майстор Гоце черешовото топче. Това е едно приспособление, с което ще напълним тези наденички и сюджучета, които ще направим в момента. Чакай, бе, колега, бе. Аз през цялото време така ми такът легите, че не мога да кажа и наденички и сюджучета, защото направо имам трудова травма, ще получа, ще си прехапа езика. Днес съм решил, миналия път готвихме кюфтета и ви правихме как да разберете как се прави точно сместа за кюфтета с Гоце. Днес ще си направим наденички и сюджучета, само че не такива, дето се сушат. Не, такива, които на момента могат да се ползват. От тези, дето не трябва да ги чакаме 2 месеца. Няма смисъл, нали, да ги чакаме. Но можем и да ги чакаме, ако прибавиме селитра и захар. Не, такива неща няма да прибавим. Няма да както казва нищо. комшията, да ги подпукаме отма. На момента, да. Отма. Така, черешовото топче на майстор Гоце и разбира се, самолетната площадка за печене на всякакви вкусоти. Тя вече, виждате ли, как се издига една лека марина. Ох, марина. Мараня от нея. Така иначе, по празниците, нали знаеш, може да объркаш нещо, ама никой не се сърди. Майстор Гоце, ти се ме учил, че първата работа, има ли димяща скара, трябва да я почистим. Ох. Ароматът на препеченото лукче. И така, приятелю, днес ще си говорим не за сушените суджуци, а за това как да... Наденички. Първото нещо. Значи да покажем на нашите зрители. Те изглеждат горе-долу. Ето по този начин. Различни фита, различни меса и плънки вътре. Би ли ми подал ето онези по-тънките. Те са така да ги наречеме като дебарцини, като вурчета. По-скоро карначета да ги наречем в българския вариант. За карначета, защото са по-голям размер. Карначета са много малък. Още по-тънки. Да. Фито. От 6 до 8. От 6 до 8. А това е някъде 12. Това е 12. А това какво фи е? Че жените много се интересуват. 24-25. Това е фи 25, да знаете. Ако нещо някой казва, че има други желания към 3/4 цол. Нали? Толкова е горе-долу. Добре, майсторе, какво ни трябва като изходен продукт и какъв вид наденица за скара ще правим днес? Ние днес ще направим една наденичка, която е съвсем обикновена, от свинско месо, с малко сланинка и хубави подправки. Другата сиджуче, което ще направим, то е от тънки черва и се прави малка хубава наденичка и се прави с портокал. С портокал? Да. Хубава наденичка. Вижте за какво става дума в цеха. Червено вино и портокал. И в самото месо, да. Слушаме, червено винце. То е за вътрешна употреба на наденичката или за постфактовна употреба? И после, но и се слага в самата наденичка. Айде, преди да почнем работата в цеха, първа смяна.
Майстор Гоце и Калфата Бъчваров започват днеска да работят в след новогодишният завод Бързо, лесно, вкусно. Днес на смяна ще произвеждаме наденица за директно мятане на скарата. Така, почваме с месото, предварително изчистено от ципичките. Така, може да са всички фасции, само показвам на нашите зрители, ето тези бели ципи за правенето на домашни колбаси. Едно от най-важните неща, аз като съм ходил на село, винаги веднага ме хващат като голям така професионалист в ранжирането. Да махам ципите. Махаме тези ципички тук. Така. Много е важно да ги махнете и веднага ги мятате, примерно при варенето на, като се прави осмянката, или някой бульон и така нататък, да не вземе да ги изхвърлите. Но не ги слагайте, когато ги мелите, защото след това ще ви трябват много клечки за зъби. Точно така. Това е като рибена чорба с кости вътре. Стран за майстора. Нещо, което е много важно. Не бързайте. Тази ципичка. Така. Какъв мускул трябва да се сложи? Съотношение тлъсто, полутлъсто, какво месо? Значи, говори се 25% тлъсто, другото може да е чисто месце. Значи около 25 тлъсто. Това означава гърди или просто гръдна сланина? Гръдна сланина е хубаво, но може и полутлъсто, може и от плешката, може и от флейката. За суджук може абсолютно всичко да се направи. За суджук на скара? За скаричката и за наденичките може да се ползва почти всичко. Не мога, това е не мога вече да издържам, почвам и аз да преглъщам. Мелене, много важно нещо е на каква машинка... Пак на едромелене. На едромелене. По възможност, ако имате възможност и хубав сатър, и хубав труп, може да си го накълцате месото. Не е нужно да се смели. Така наречените кълцани наденици, кълцаници. Да. По-добре е да се кълца. Аз, между другото, знаеш какво? Ще хвана от тази наденичка, която съм си я купил, и ще опека и нея, за да можем в последствие да направим едно сравнение. Трябва ли да се намазняват наденичките преди да се метнат на скара? Но за най-важното нещо за тях е, освен да се намазнят, трябва много добре да се надупчат. Да се надупчат? Да, защото ще се... така се прави. Ще се пръснат? Да. А няма да е опасност да изтече в момента вкусното сосчето? Не. Помнете и пишете, уважаеми гости, намерете си едно такова черешово топче и започвайте с комшията правенето на суджуци за директна употреба. Сега ми трябва сланинката. Сланинката, както си ме учил, от хладилника. Точно така, уважаеми зрители. Даже и от фризера може да се вземе. Майстор Гоце, ето заповядай. Колкото е по-студена... сланинка, пак прясна. Пак гръдна, пак крехкичка. Да не е вътре от тук от коремната област, не е хубаво. Така. Сега, относно... гледал съм в някои краища на България, направо когато е с различни парчета месо, седи много интересна наденицата с скара, но може би и това месо трябва да е озряло преди това. Да, задължително месото трябва да е озряло. Хубаво да е зряло месо, не може да се направи с прясно месце. Не може. Да. Добре. Ето я и нашата смес за наденичките. Сега ще разпределим в 3 плата. Ще правим 3 вида. 3 вида. Тук гледам, че си взел и едно сърце, имаш тя ще е допълнително, ще го смелиме. Добре. Какви ще се съставите? Значи първият е най-тривиалният. Да, най-обикновения, да. Какво ще има вътре в него? В него ще сложим черно пиперче, солче. Така. Солчица. Ето и нея. Черно пиперче. Още малко солчица може. Още малко солчица. Сега тук ти си взел и някакви специални подправки. Тук си слагаме, кардамонче. Кардамон ли? Да. Добре, кимьон трябва ли да се слага? Да, задължително. Имаме си кимьонче. Много важно е да ми разкажеш за количествата. Айде, солта може би е най-важната. Другото човек си го прави. Значи, по принцип, когато около 15 до 20 грама на килограм. Килограм, нали? На килограм. На килограм. Значи, ами нататък, да видим, хубаво го умешваме. Ако трябва аз нещо да ти помагам, да забърквам следващата смес. Не. Така? Аз искам само да ти задам следния въпрос. Моят приятел Марио каза, ти видях смес, не знам, Гоце може и да е проба, за правене на домашен суджук. Овкусяваща смес и добавки за домашен суджук. Значи състав.
Млени подправки, интензификатор на вкуса Е621, Е631, Е316, консерванти, нитрат Е250, нитрат Е251, нитрат на сол, месо и така нататък, стабилизатор еди кой си и това е за 5 кг. Това нещо се нарича стартери, по принцип, месарите го наричат. Стартер за определено количество да направиш суджук за вкъщи, нали, за трайно. Гледай сега. Но по Обаче принцип аз като прочетах, че вътре има около 1000 ета. 14 ета. Просто няма смисъл. Просто не е за нас. Ние не едем ета, ние пием червено вино, истинско домашно. Байти Гоце го е донесъл от неговия край на здраве. Къде ти е чашката? Тук си оставям Кришно. Аз искам да пия за това ние в България да се опитваме да ядеме без ета и да ни задължава Европейския съюз, например, да ядем ета, защото може да се случи и нещо подобно. С Гоце си говорим за неговия край. Виното, разбира се, е дошло долу от близко до границата, от района на Либотуш, където е и село Тешево. Ти какво правиш в момента? Освобождаваш машинката ли? Освобождавам машинката, защото е имало някакво сухожилие, което сме го изтървали. Нормално е да се случат и такива неща. Добре, първата смес къде е? Първата смес е готова. Така. Сега втората и сега правим последната, която ще направим една хубава тешовска кървавичка. Тешовска? Кървавица. Кървавица. Да. Тешево, както ви казах, е до границата от Илинден. Си представете, отивате малко на запад, между Елиботуш, едно село, което е кацнало на един страхотен баир. Вижда се половината Гърция, но е наистина от другата страна на Пирин, която е една много интересна територия. За сърчицето. И няма нищо общо с идеята Банско и Разлог. От страната на Гоце Делчев. Сега, това си е баш тешевска кървавица. Баш тешевска, да. Другите райони, другите съседните села правят ли подобни неща си? Правят ги различно. Едни ги пълнят с ориз, други ги пълнят с булгур. Така, това на скара ли ще се мята? Това може и да се изпържи с яйца, става много готино, но може и на скара. Може и на скара. Понеже, когато имаме такъв тип субпродукти в кървавиците, понякога ги варят. Да. Хубаво е да се попарим преди това. Да се попари. Сега обаче, кажи ми, моля ти се, тук си донесъл в едни малки бурканчета, предполагам, че са все тешевски подправки. Да. Какви са те? Това е копър. Копър, семенце. Семена от копър. Да. Много добро за подобен тип колбаси. Точно за тая кървавица се слага точно тая подправка. Тук директно ли ще е слагам? Можем да я слагаме вътре директно. Така. Сега аз искам да опитам едно такова. Това е невероятен вкус. Ако ходите по онзи край, между другото и в Банско ползват подобни неща, като подправки, много пикантен вкус. Чувал съм, че семената от копър много добре помагат на храносмилането. Да. Което е много важно в тези моменти на годината, уважаеми зрители, защото каквото и да сте правили, колкото и да твърдите, че сте се пазили, вие ще се скъсали от ядене и от пиене. Гоце, че да видим какво става с нашата наденичка, миличката. Много или малко трябва да се пекат надениците на скара? Да станат готови, зависи кой как ги иска. Така, на тази най-важното е да нарежеме сега прасето. Не се мели на машинката. Да. Хубаво е така да си се разбърка с да не си пуска соковете. Да. После се създава много приятен вкус. Прас ще сложим ли и на едната, и на другата? Само на кървавицата ще сложим. Само на кървавицата? Да. Добре. Ето. Това го слагаме тук. Сега, приятелю, понеже гледам нашото чершоу топче, скоро ще заработи. Скоро ще заработи. Имаме бутало, ще обясним и какъв е принципа на действие. Така ли, че докато ти разбъркваш добре смесите, искам да ми разкажеш нещо повече за червата, в които ще правим отделните наденички. Какви са те, какви фита има, значи, по принцип, естествени? на последно време се ползват естествени черва, немски, които са много хубаво качество. Ето, макар че изглеждат малко така, как да кажа, изчистени добре, но примерно ако имате, ако вие си заколите някакво животно, можете спокойно да си изчистите червата. Елементарно е. Ето това, например, това е свинско черво. Свинско черво, какво фи е? Мисля, че е 24 или 25. Горе-долу, колкото тази наденичка. Да. Горе-долу. Ето така, показвам ви го, уважаеми зрители. И какво се прави? Това черво трябва да се накисне във вода. Задължително трябва поне половин час. Може и повече.
но в леко топла вода се накисва. Леко топла вода. Тук имаме по-тънкофи за Тук тези имаме червеца. малка сатленка, може да се каже, че ги правят от овчи, но може и от по-тънкото свинско. Има ли някакво значение като вкус или просто те са Променя така, вкуса. Променя вкуса. Да. Да, защото предполагам, че съвременната индустрия така... Това можем да го сложим малко в хладилника. Малко да дръпне да в поеми. хладилника. Слушам, Ние майсторе. през това време сменяме ръкавиците, защото вече минаваме на по-финното, на правенето на наденичката, която ще ни е много важна. Уважаеми зрители, в нашия цех навръх 4 януари, в началото на новата година, в първото предаване от идеята много бързо, много лесно, много вкусно, с приятели и с професионалисти през тази година, Гоце Киримов започна производството в цеха на няколко неща. Няколко версии на наденички готови за скара. Първата, номер 1, чиста. Месо, сланина, около 30% и подправки. В подправките вие също може да импровизирате. Номер 2. Правиме в момента. Какво слагаш вътре? Чакай, че не видях. В нея слагам пак кимен, черен пипер, Черно пиперче, солчица, кориандърче. кориандър, щукан кориандър, риган, ето и риган. Така. Сложи две неща, които ги виждам за първи път. Сложи вино и сложи сок от портокал. Да. Сега, портокалът характерен ли е или е една твоя добавка? Ами това си е... Там по Гърция сме го... Наши приятели ни са казвали тази рецепта. Да, защото, ние сме на 5 км, да. И това е тяхна рецепта. Само сока от портокала? Само сок от портокала. Добре, слагаме ръкавиците. И става невероятен вкус. Невероятен вкус. Да. Между другото има защо. Цитрусът така иначе много добре се допълва с вкуса на по-тлъстите меса. Да. Идеята. Но хубаво омачкване. Омачкване пак. Добре. Значи това е наденичка номер 2. Първата беше абсолютно буквална, такава каквато може би сте яли много пъти. Тази се различава от първата, че вътре има като вкусове гръцкият елемент с леко портокал и вино и кървавица номер 3. Кървавица, дето чака в хладилника, която вътре в себе си има в състава си смлени сърца и бял дроб. Да. Добре, само от тези от карантиите стават... Само от това. Само от това, други да не се слагат. Нищо друго не се така, разбира се, вътре има и много прас в тази кар. Готови ли сме? Това също можем да го сложим да се това охлади. Това го дослагаме в хладилника. Майсторе, ще зареждаме ли черешовото топче? Да. Така, нещо друго имаме ли да вършим? Няма, просто разчистваме тук и почваме да подготвяме машината за пълнене. Добре, аз гледам и нашата наденичка, която е пека тук от известно време. Сега трябва да направим пълненето само. Пълненето? Да. Докато с майстора подготвим черешовото топче, държа, вие, уважаеми зрители, държа. Вие, уважаеми зрители, малече тежи, вие си припомнете съставът на отделните плънки, защото след малко тук ще имаме готова продукция за фаза номер 3 – мятане на скарата. Сурови домашни наденици. Нужните продукти. За класическата наденица: 1 кг крехко свинско месо, 250 г сланина, 1 г кардамон, 1 г кимион, 2 г черен пипер, 20 г сол. За пиринска кървавица: 250 г бял дроб, 150 г свинско сърце, 150 г прас лук, 3 г семена от копър, 2 г черен пипер, 25 г сол. За малки наденички с портокал и червено вино: 1 кг крехко свинско месо, 250 г сланина, 400 мл сок от портокал, 50 мл червено вино, 1 г кимион, 1 г щукан кориандър, 1 г риган, 1 г черен пипер, 20 г сол. Начин на приготвяне: основна кайма за наденица направете като нареждате на парчета месото, предварително почистено от ципите. Смелете го, добавете студена сланина и отново смелете. За класическа сурова наденица подправете каймата с кимион, сол, черен пипер и кардамон. За малки наденички с портокал добавете към основната кайма сок от портокал, червено вино, кимион, щукан кориандър, черен пипер, риган и сол. За пиринска кървавица смелете свинско сърце и бял дроб. Нарежете на ситно прас лук. Размесете каймата и лука и овкусете с семена от копър, черен пипер и сол.
така. Готови сме да заредим оръдието. Да. Майсторе, това какъв калибър е? Достатъчно, гаубицата. който да. Искам да ви кажа, трябва ли да е толкова тежка тая машинка, майсторе? Трябва да е тежка, да. Трябва ли много да го навиваме това нещо? Не, няма смисъл. Няма смисъл. Колко кила побира? Това се бира 4-5 кг. 4-5 кг, а 4-5 кг е едно добро начало. Така. Изваждаме въздуха. Изваждаме въздуха. Игла, ако имаме, ще е много хубаво след малко. Колеги, една игла ще ми трябва. Моля ви, че не искам да откъсквам поглед. Така. Ето, че плънката излезна. Сега, това беше Фи 25, примерно да го наречем. Накатаването на червата тук, колко дълго трябва да е? Колкото повече поеме, толкова по-добре. Ето. Така. Доброто черво. Имаме игла. Марио, ела, моля ти се, ела при нас. Така, Марио, много ти благодаря. Ела да видиш сега тук какво прави майстор Гоце. Ще ни трябва ли Марио да върти тук топчето, да обръща с карата? Винаги е нужно такива хора да има. Да. Компания да ти правят само е интересно. Марио, само гледай отдалече, защото сега ще искаш и да ядеш от наденичките. Не става. Не става! Много са сладки тия, дето през цялото време гледат и не помагат, а после искат да хапат. Уважаеми зрители, ако ви поканят някъде на колене на домашно прасе, защото се коли и преди и след Нова година... Значи много е важно конеца, който се ползва. Не стойте с кръстени ръце. Конецът трябва да е хубав, специален за колбаси. Така. Той е немски конец, обработен. И вече сме готови да правиме наденичката. Но проблема при тях е, че който ги прави, той трябва и да ги върти. Защото той вижда тук как се нагъчват, разбираш. Сега вече можеш спокойно да дупчиш. Мога да дупча? Да. Ето, че цех бързо, лесно, вкусно. Колко дупки трябва да направя? Няма значение. Така добре ли е? Сега. Това е достатъчно. Така е достатъчно. Искам да ви покажа, и завъртаме. Да, защото завъртаме и вече си ги връзваме. Така. Мале. Само като гледам начина, по който той прави наденичките, мога да ви кажа, че не го е правил за първи път. Така добре ли е? Да. Айде, уважаеми зрители, цехът заработи. Тук шоуто продължава със страшна сила. Сега ще ми направиш още една обица, нали? Да. Айде, първата обица на скаричката. Ето така, настроението ми се дига и съм готов и през тази 2010 година. Кое, лекичко да ги набоцкам. Вижте каква приятна работа. Така че, като ви поканят, пак ви повтарям, на колене на прасе, разкажете какво сте видяли в бързо, лесно, вкусно и как майстор Гоце ни е направил тези наденички и кървавички. Майсторе, темпо, аз да извада и следващата плънка, защото честно да ти кажа, тая кървавичка сега ще извадим портокаловата. Ми е влезла в душата. Искам да изкараме една и от нея, за да видим как ще става. Аз тази наденичка, която я сложих предварително, не мога да разбера дали не може да ни направим една дегустация. Ето така. Искам да я покажа и тук на зрителите. Да видят. Ето, майсторе, искам да направим един анализ. Това е наденичка, която аз съм я купил. Да. Сега, виж как е направена. Не е от чисто месо, а имало така нареченият фарш, като при кренвиршите. Добре е. Спрямо това, което съм виждал по магазините, е превъзходно. Е превъзходна. Аз също много я харесах. Въпросът е производителите, разбира се, да бъдат достатъчно лоялни към клиентите. Майсторе, давай да сложим вътре и от наденичката. Сега ще направим първо тази с портокал, за да може накрая да остане тази кървавичка, която е с прас. Накрая да оставим кървавичката. За да не объркваме машината. Обаче, аз искам така през тази година с теб да направим една уговорка. Да. Много ми е приятно майстор Гоце да ни идва на гости, защото е човек, който обича българската национална кухня, истински българин е и може така да си спомни специално за мен, за вас, за всички нас, онези малки подробности, които ни карат да бъдем истински българи, когато се събираме на домашно готвене и на домашно приготвяне. Майсторе, така от време на време, нали ще ни идваш на гости, за да правиме по нещо? Някоя шкембенце, някоя пачичка, някоя убава манджичка. Става ли? Да. Ти продължаваш да правиш нещата. Продължавам. С твоя помощ може да ми подареш
Ето я От плънката. другата плънка с Другата портокала, плънка. да. Давам и другата плънка. Вие не забравяйте, че и през тази година аз Ути Бъчваров на телефона, който виждате тук, ще раздавам подаръци, да зареждам, нали? Да. Ще раздавам подаръци. Ето, например, да, и днес майстор Гоце ще получи нещо от мен. Така, ще получи една машина, кафе машина от Зора и едно барбекю, защото понякога на скарата, на която правиме църпър, трябва да и викаме и барбекю. Да. А освен това, като гледам колко красиво и чисто работиш, от нашите дългогодишни партньори и професионалистите Торг получаваш един контейнер за хартия и един салфетарник. Майсторе, готово ли е топчето? Мога ли аз сега да опитам? Да, сега ако искаш може да изчистиме вече, защото има от предишната наденичка. Голяма работа. Малко да е попаднал. Той си е хубаво. Така, искам да пробвам, защото явно трябва човек много да чувства. Мога ли... Аз пък имам само 2 ръце. Добре. Така, изчистваме. Изчистваме. Да, много е важно усета. Усета е много важен. Ами, това беше всичко за днес. Ние в нашия цех бързо, лесно, вкусно имаме още много работа. И аз, Уте, може би, Уте и Гоце, днес ще направим най-вкусните наденички. Ето я и тази с винцето и с портокала. Майсторе, добре ли е така? Супер. И така, какво правихме сега? Сега леко завъртане. С рязко движение завъртаме, връзваме и на скарата. Давай, майсторе!